Така, ще записваш ли сега, какво съм ти написал? Аз те записвам вече. Така ли? Започвам. Чакай, аз трябва да ти показвам снимки и ти ще отговаряш. Не, виж, аз съм написала Кой нещо. си написала? Написала съм, а ти после ще си го обработиш. Добре, ти помниш ли кои са снимките? Да. Искаш ли да ми ги направиш хронологично? Не. Ти си ги подбери от тук. Добре. Като си го слушаш после. Добре. Ще си ги подредиш. Става ли? Добре. Записваш ли? Записвам. Окей, обичам те. И аз теб. Живота е низ от мигове, с начало и с край. Много от миговете ни изчезват в забвение. Само тези, които са уловени с фотоапарата, остават и напомнят по всяко време за уловения миг. Колко сме били млади, изразяват чувства и събития. Един такъв миг те връща назад в живота и прегръщаш спомените. Когато най-обичащите хора поемат вечния път, ни остават тези хванати като в капан мигове с техните образи и ни разтъжват. И така ти ме връщаш назад във времето, много назад в моя живот. Близо 30-40 години. Не са малко, нали? Човек забравя много случки, образи и детайли. Но уловения миг от снимката ми напомня нещо и то е следното. Първата снимка е където съм абитурентка, изпратена до дядо ми Спас, бащата на майка. Само до него е адресирана, защото баба вече я нямаше. Помня колко много исках да го зарадвам, да усети, че не е сам, че има смисъл в живота, да се гордее с внуците си. Пожелах му дълъг живот, за да му се радваме и почитаме. Живя до 93 години в мир и сговор. А снимката по някакъв начин след неговата кончина е попаднала в майка ми. И нали, през старите години родителите ми и свекърва ми бяха при нас, с тях пристигнаха и много албуми с уловени мигове от живота им. За тях това беше нещо много ценно. Това беше техния изминал живот и те често разлистваха албумите, потънали в спомени и размисли. Другата снимка е снимката, където съм булка, с сестра ми Виолета. Тя беше на 16 години тогава. Връзката ни е много силна и досега. Исках да ме запомни като булка, цялата в бяло. Тя естествено тогава живееше при родителите ни и в последствие заедно с тях е дошла и снимката. На снимката до печката беше адресирана до майка ми. От малка ни възпитаваше да сме добри хора и добри домакини. Правена е в Комя СССР, Пасьолик Междуреченск, някъде 1981-82 година. В шеговит стил написах снимката да не се тревожи, добра готвачка и добра домакиня съм. И стъклата на прозорчето светят, и перденцата и печката са чисти. За майка ми нямаше по-голяма радост и гордост от двете й дъщери. Искаше да даде всичко от себе си и да ни подготви за живота. Затова и успокоявах с тази снимка, че уроците й са успешни. На другата снимка е адресирана до баба Гинка. Като тръгвахме за Коми с двете деца, тя се притесни, че ще умрем от глад, защото не мога да готвя. Вкъщи тя беше поела кулинарията. Тревожи се жената и справа. Но нали младите трябва да станат самостоятелни в един момент от живота си и да се научат да се справят с него. Затова изпратих тази снимка, като й писах,
че имам вече самочувствие на много добър готвач. Милата, тя ми беше като втората ми майка. Бог да я прости. Имаше и 2 снимки на Гошето, тъй като аз работех в Коми като химичен лаборант, а таткото като лекар на пасьолика, малкият Гошко, естествено отиде в детската градинка. И 2 снимки са от този период. 4 години в тайгата. От 1980 до 1984. На първата снимка е с казашко костюмче и сурвакница. Празнуват Нова година. А на другата спокойно е поседнал до малка масичка в детската градина и на всички деца са направили снимки за 8 март, като подарък за майките. И сега ти ме върна много назад в спомените ми и лека носталгия дълбая сърцето ми. Носталгия по неусетно изминалите години. Когато се обърнеш назад и установиш, че достойно си живял и не напразно, че си оставил следи след себе си, че имаш прекрасни цветове на родословното дърво, уханни, честни, чисти, устремени към мечтите си, т.е. деца и внуци, тогава си казваш, не напразно съм живял. И всички тези размисли са предизвикани от един фиксиран миг върху фотолента. От една фотография. Помислете, колко голямо е значението на фотографията. Но само хората, които до край се отдават на това поприще, могат да я направят истинска и жива. И тогава на фотографията ще личи настроението, вълненията, преживяванията, мислите, намеренията, душевната борба, щастието, неволята, трагедията, наглостта и всичко човешко. Красиво и грозно, умно и посредствено. Ще видим вихъра на младостта, любовта в очите отразена, а също омразата и завистта, които трябва да се стремим да изкореняваме. Мило, моя внуче вече порасна. Желая ти от сърце да прегърнеш с цялата си душа тази професия, да я овладееш и да те отведе на върха на славата, за твое удовлетворение, за полза на хората и наша гордост. Супер. Твоя баба Дар. Супер, ама и тая нищо не каза, само мен ме изпусна. Ама тази не си ми е показал. Ми показвам тия. Значи, тази снимкица е правена в Припек, Здравче. Какво пише на нея? На милите баба Натка и дядо Гошко от любимият им правнук Здравчо на 5 месеца. Коя година? 25 май? 99-та ли пише? 93-та. Да, и 3-та година. Така. Ами тази снимка ти ни гостуваше, гледахме по това време в Припек. Заедно с кучето. Заедно с кученцето, да, с Тера и се справяхме и с работа, и с куче, и с внуче. Тогава извикахме на помощ баба Натка и дядо Гошко, Да. и те ни помагаха да се справим по-достойно с задачите. Имаше един фотограф, казваше се Наско, учител по физическо възпитание в училището, и той всъщност се занимаваше и с фотография. Извика го и направи тези прекрасни снимкици, които и до сега ни радват. Това бяха едни от най-хубавите мигове. Най-хубавите мигове, когато беше при нас и когато ние бяхме значително по-млади. А сега за Еломирка, баба Дафи и дядо Здравче са доста по-остаряли и казвам, не напразно казвам, че сме 2 в 1. 2 в 1. Защото единия не може да се справи сам. Трябва да сме задължително и двамата. Да.
Та това е моето момче. Ти ни донеси най-голямото щастие. Най-голямото щастие по това време и още продължаваш да ни радваш. Браво, браво. И затова ти казвам, че ти желаем всичко най-хубаво. Мерси. Да. Доволен ли си? Да, добре се получи, да. А само, че сега обясни ми, защо ти е всичко това?